Здравейте! Това са новите батерии, които ни пристигнаха на Ola Lithium. И двата модела са 100 амперови. Този модел клемите са с винт 8 мм. И двата модела са с Bluetooth и защита BMS. 5 години гаранция и на двата модела. Този модел е нископрофилен. Моделът е за клема. Също така е с подгряване на платката за по-добра ефективност при ниска температура. За повече информация на посочените телефони. Благодаря ви.